Шоуто на Алекс Ю ти дава 300 секунди мъдрост, вдъхновявайки те да бъдеш здрав, щастлив и забележителен. Здравейте, аз съм Алекс Ю и днес ще говорим за това как да комбинираме месото и други храни с концентриран протеин за оптимално разграждане на храната. Първото нещо, което трябва да разберем е, че протеинът е много труден за разграждане. Най-голямата биохимична молекула е, уникална е, нужна е, разбира се, но е много трудна за разграждане. Отнема много енергия и време на твоето тяло да я разгради протеиновата молекула до така наречените аминокиселини. Някои аминокиселини ги наричаме съществени, други несъществени, което е малко подвеждащо, защото всичките са абсолютно съществени. Твоето тяло, за да може да използва протеина по най-перфектния начин, да го използва да те възстанови, да изгради клетки, дали мускулни или каквито и да е, да направи различни видове хормони, да речеме, му трябват точно тези аминокиселини. Използвайки като просто като блокчета или като тухли, ако искаш, да изгради нещо, което му трябва. Но за да дадем на твоето тяло най-уникалните аминокисели и най-уникалните малки блокчета или тухлички, трябва да дадем първо качествен протеин, но и второ трябва да дадем възможността на тялото да се справи с протеина или месото, с което се храним. Като ядеме протеина или месото, в тялото, в стомаха, на тялото му е нужна много киселинна среда, за да разгради този така сложен протеин. Ако погледнем в храносмилателната система на един лъв, да речеме, то е много пъти по-киселинно от нашия стомах, точно защото те се хранят изключително само с месо. В нашата система, за да направим най-доброто от месото или от протеина, за да може да се разгради, също е нужна киселинна среда. Затова това, което ти трябва да направиш, е да ядеш месата като цяло и другите концентрирани храни на протеин, като млечните храни, яйцата, ядките, да речеме, да ги ядеш изключително и само с зеленчуци. Много просто, има много рецепти, които могат да дадат тази възможност. Дали ще е някакво месо, каквото харесваш, с салата или с готвени зеленчуци, както искаш ти, или с салата и с готвени зеленчуци. Зеленчуците са много по-обикновени за разграждане и няма конфликт на разграждането. Те са повечето вода и фибри, с месото и другите протеини са добра комбинация, за да може твоето тяло да вземе най-доброто от месото, а не да никакво правим. Ние ядем месата с въглехидратите. Месо с хляб или с картофи, или с двете. Това прави процеса на разграждането много труден. Не че е грешно, прави го ако искаш, но ако искаш да избегнеш дискомфортът в стомаха, киселините, болките, газовете, надуването и така нататък, за най-доброто разграждане. Въглехидратите се комбинират с зеленчуци отделно. Месата се комбинират с зеленчуци. Може да ги ядеш и двете, но по-отделно, в отделни времена. Така ти не трябва да изключиш нищо от диетата си, но по-добро, интелигентно комбиниране на храните. Защо? За да не създаваш болка на твоето тяло, на себе си и да не изтощаваш твоето тяло. Когато правим комбинации на меса с въглехидрати, тялото се вижда в шок. Да, вкарва повече кръв, хормони и други неща и енергия да загради храната. Но какво се случва? Дрямка. Следобедна дрямка. Изморяваш се. За хората, които искат да се хранят с месо, изключително важно е да се комбинира правилно, за да не създаваш проблеми на твоето тяло. Месата и другите видове концентрирани храни на протеин, като млечните продукти, яйцата и така нататък, са много трудни за усвояване, дори сами по себе си. Като сложим въглехидрати и други мазнини и сосове и така нататък, правилният процес е изключително труден, дори невъзможен. И какво ще се получи? Храната ще се изхвърли, протеина няма да може да се загради как трябва, тялото ти няма да може да се възползва от аминокиселините, които му трябват, и ти просто ще изхвърлиш храната. Това е губене на храна, губене на твоите пари и на твоето здраве, което не е нещо, което искаш, сигурен съм. За да бъдеш здрав, трябва да работиш твоето тяло интелигентно. Това не е диета, това не е забрана да ядеш едно или друго нещо. Това е да работиш твоето тяло по най-красивия и интелигентен начин. Ти си една уникална личност, продължавай да бъдеш здрав. Аз съм Алекс Ю, вдъхновявайки те да живееш един живот, който си заслужава. Изпълнен с много здраве, с много щастие и значимост. До утре! Чао!